приятели, аз съм Явор Георгиев, а това е моят режисьор Вали, но той не е важен, така че. Той е тъп. И ти си тъп, но кой те пита? Така, днес ще играем на The Forest. Това май ще бъде първа част, може би. Естествено. Аз винаги снимам първа част. Така, и ако искате, ще ви питам аз и Вали дали да правим вашите предизвикателства или не. Лъже! Добре, само аз ще ги правим. Вълката да не се разърве. Ще бе. Окей. Кетч, грандиозно. I'm go. Burn. Бум, чика, бум, бум, чика, бум, бум, чика, бум, бум, чика, бум, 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 чика, бум. Пока. Окей. Single player. New game. Бля. Са цепи, като не знам какво. Като нищо не цепи. Ти цепиш. Дървета. Казах ти, че цепиш дървета. Винаги успявам с това. Майка ти. Тъп. Умна. Умна. Ама не. Не гледай много. Не снимай на хората как се мъча. Това не е живот. Това е животът ми. Продължава година след година. Век срещу век. Милион срещу милион години. Не мога вече да вземаш екран. Сериозно? Да, вече. Сега може... Сега ще снимам лампата. Ще по лампата. Аз съм по-важен от лампата. Не, лампата е по-важна. Какво? Тя свети, а ти не. Аз светя, аз съм звездата на YouTube. Не може. Не си ти. Все едно ти снимаш клипове в YouTube. Не искам да се излагам пред хората. Ти не се излагаш, ти просто си снимаш клипове на игри. Пак, не се излагам пред хора. Тоест кърца като не знам какво. Не знам дали ти са го чули. Тоест според тия имам преди вас, дами и господа. И сега, ако можеш ти да си пипал на себе. Страшно. Чай се да забрех нещо. Много важно. Чакай, Това е нещо. Подаръкът ми за вас от стрима. Така, сега. Церемониалното отваряне на Кока-колата. Имам играта. Така. Ще по-интересно. Си има как пие. Чай сега, си има как пие. След тия много гледания, слушате да ме гледате как пие. Да, малко. Окей? Изведнъж. Ти ми ще си без кланче. Това си го е красив ти ни. Странно, що ли? Защото съм букулк и има въображаеми приятели. Да. Ама ти не си един от тях. Поне съм въображаем. Ама си. В момента си във въображението. Сега си представям как снимаш. Ау! Нали съм въображаем. Добре, не си. Представя си въображаема булка. Ако може да не ми стигаш ръката. Иначе не ми е удобно. И сега виждам един шима канибал, който иска да изяде детето ми и изведнъж си вика, дай да го вземеш, ще стана хубава камичка от него. И изведнъж вика на приятелите си. Оля, имаме вечеря! Тъпеше. И сега започваме след 4 минути и 11 секунди, които минаха. Започваме първа част на The Forest. И да, играл съм много пъти на The Forest. И доста ми е лагвало, както виждате в момента. И през тези всички игри е убил само 2 канибала. Слабо, Явор. Ей, а ти базето! Страх те да гледаш The Forest дори. И имам си проблеми. Педометър. Лични проблеми. Твоята лични проблеми Ще спасяваш ли детето или? Твоят личен проблем е... Бамби! Това сърна ли беше? Бамби! Това не е просто сърна, това е Бамби. Бамби. Тук преди ми беше май старата къща. Сериозно? Да!
преди ми беше старата къща и сега тук си намираме копието. Защо си го направи това? You motherfucker. Ама в смисъл, какво е станало? И сега ще си ловим малко. Ама какво е станало? Защо няма? Аз не мога да го ловим рива. Вижте рибата! Вижте същата рибка, която взимаме. Така. Така мисля, Я да че... видиме. Искам да видя самолет отстрани. Така... Ей, тук сега си правим един шиман огън, който сега все още нямаме. Това прави много малко демидж, само да кажа. Бей го ще Защото ми е да бием шибан гуш. за броня. Много ми е бавна мишката. Папа, снимал съм е така през цялото. Много ми е бавна мишката. През цялото време съм снимал тъй. Виж. Стига бе, човек! Извинявай. Баси, много ми е бавна мишката. Много. Аз по мюзик за... Съжалявам. Не съм добър режисьор. Да, ти си режисьора. Аз съм режисьор. Така е перфектно. Кой? Едно. Готово. Бой по дупето, бой. А какво е станало така къщата? Тя няма. Не знам, нещо ми багна, брадвата ми изчезна и всичко стана на шит. Не фари, бе. Шатъри! И сега тук че си направим един смал кабел. Защо ви си правиш тази къща? Защото е най-лесната за правене и за кеф. И сега съм си наприл вратата точно пред това, нали, пред тезерото и не ми каза, че са точно с тамбон, моля. Yes. Пак си имам така. Значи не знаеш, ама ми се отклонява ръката. Плок. Тази гущер. Разплок. Надявам се животът ти да бил хубав или нещастен, се мятая, аз съм пич и затова то бих. Не пич. Пич съм бе. Не си. Първо си ми прави броня за ръката. Може ли малко кола? Да си жив и здрав и да пукнеш прав. А ти бе, ти все едно няма да пукнеш. Аз ще пукна, ама не прав. На здрав. Малко така се вижда, защото сме на лампа. Изведнъж, кабум! Кабум. Сериозно. Да, сериозно съм. Аз съм най-сериозен човек на тази планета. Изведнъж нещо пак ме мисля на мишка. Пак сме до село на канибали, ама пука. Кой е селото на канибалите? Мъглата? Канибал! Хило! Ако може да ти отрежем главата. What? Не казвай на хората какво правя. Закривай си очите. Взехме тялото без да искам и само го хвърлям и само взимам главата. Ето, готово. Готово ли? Ето, не гледай. Няма ме стръгне, не трябва да падне така. Не може. Добре. Ето, сега виж селото на канибалите. Ето. Те само на... Те живеят по триъгълници. Много смешно звучи. Ми какво? Това си триъгълник. Тъй че... Да, ще снимаме някъде около... 14 епизода. Не, колко минути? 30. Сериозно. По толкова му е то телефон. Добре, ще снимаме 30 минути, въпреки и 30 минути ще държа... Добре, още 20 минути, поне, още 21 минути трябва да държа така. Oh my god! What the fuck? Yeah, what the fuck, nigga. What the fuck? Как отиде този Дъп там. дънер? Дън там. Чакай, по някакъв път не подбирам правилни думи. Тъй че... То ти винаги ги подпиш. Ми. Fuck you. Ама защо винаги те спава, като аз съм при теб, винаги присел на канибалите такова? То винаги ме спава при село на канибалите, което е странно. Нещо лагва. А там има Бамби! Отиди при Босай, като... Ама Босай не как е стигнал до плаша? Бамби! Какво правиш, бе? Спарта! Спарта, нига, Спарта! Ело ми, бе! Спарта, нига! Фак, стил, бе! Що бягаш, бе? Бамби! Моля, тази цял приятел! Fuck you.
Довърши си дървото. Аз случайно го намерих. Аз съм птиче, значи. Бамби! То навсякъде има дървета. Умряли бе! Ще се опитваме ли да спасяваме детето или какво? Косъркона. А ти трябва до селото или да отидеш да го вземеш? Но не е там. Къде е? Пещерите. Ух. Ягото е, че са направили музичка, когато нападат канибали. В смисъл? Музичка, виждате, има някаква музичка. Яка. Каква? Само тун. И ти веднага. О, тека, то ще имам канибал. Изведнъж. Ето тъмсник. Значи като чуя музичка да си затворя очите. Може ли? За да не гледаш как бием канибал. За да не ме оплаши канибала. Какво е страшното на един канибал? Не знам. Знаеш от какво не ме е страх? От какво? Да не ме нападат зомбита, да ме нападат зомбита, крипъри и ендермени. Понякога от ендермен ме е страх. Веднъж бате един ми се... На Майнкрафт веднъж един ми се беше спалнал в къщата. И бате, добре, че аз играем с кодове, нали? И бате, добре, че имах диамантен меч и бой по допето, бой. И ми пусна такова. Аз един път Да напред. се телепорта. Сещаш ли се такова, да се телепорта. Обаче да се телепортна и не знаех, че такова и да виж какво става. Обаче пак го убих. Зимба! Обаче ми смали сърца, не знам що. А вземи и другите дървета. Карай. Шопа ми. Готово ли? Готово. Еми, ще има на къща. Ето, лако снимай. Това е барак. Това пише кабин. Кабин е барак. Окей, сега искаш да си направим една къща на високо. Не. Или да си направим една стена. Капани, нещеме. Що бе? Нещем капани. Що? Са мръсни. Това какво е бесило ли? Каквото безсил бе. Ами Това- там ми се видя бесило. Това е FG. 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 Добре, къде са тия, където мога? Това е нещо за... тук да си правим, нали... Да читаме храната, да се суши. Заедно виждам. Ще не си направиш? Защото не ще... Мисля, че си правим тази стена. А защо не стена? За да ни пазят от чибаните канибали. Направя я пред вратата. Малко по-далеч. Разбира се. А тъй. Не така бе. Да. Дринки така. Ека, виж как съм режисьор добър. Добре, за сега си добре. Знам. Измори ми се ръката. Честно да ви кажа, измори ми се ръката. Да, разбираме. Ще ти си измолила ръката. Това кое е? Това е гущер. Да, шила мазен гущер. Убий го. Окей, гущер. Да си жив и здрав. И да бъдеш прав. Я си виж в раницата за малко. Стой, човек, не може. Направи си броня с 2 ръкавици, сега прави да се свършва. Прави ми кеф, като си правиш по мен, не знам що. Или... Тук ще могат да минат. Което е тъпа идея. Ей така да слагам. Искам да залепнеш. Искам да залепнеш като лепило. Здраво, като лепило, хей!